Здравейте, млади приятели! Казвам се Кръстю Гущев и съм менеджер в програмата Work and Travel в Smart Travel вече 4-та година. Като човек ходил в щатите по тази програма, ще се опитам накратко да ви обясня какво представлява тя. Когато през 2005 година реших аз да кандидатствам по тази програма, ми беше доста трудно да се ориентирам в цялото море от информация, цени, оферти, срокове, документи на различни знайни и незнайни фирми и организации, които предлагат тази програма. Затова реших след известно проучване да се обърна към фирмата, която се намира в УНСС, Smart Travel, и след няколко посещения и разговори с служителите успях да избера подходящата дестинация и работна позиция за мен. Work and Travel е програма за културен обмен и сезонна работа на студентите в САЩ. Позволява да се работи легално до 4 месеца и 1 месец да бъде използван за пътуване и екскурзия. През всички тези години хиляди студенти успяха да посетят Ню Йорк, Бостън, Вашингтон, Ниагарския водопад, Гранд Каньона, Лас Вегас и други забележителности на Америка. За да участваш в програмата, трябва да си студент редовно обучение и да не си навършил 28 години. Програмата е въведена в България вече 12 години. Smart Travel е предлага от 9 години. Като сравнително малка агенция на пазара, ние сме клиентски ориентирана компания с персонално отношение към всеки клиент. Стремим се в максимална степен да удовлетворим очакванията на хората и да поддържаме приятелска атмосфера на работа. Няма да скрия от вас, че в целия процес до заминаването в САЩ няма как да се избегне и досадната административна работа, като попълване на формуляри, спазване на различни срокове на всеки един етап от програмата, но за всичко това ще се грижиме ние. Очакваме ви в офиса на Smart Travel.